Добре дошли в канала Супер интересно! Ако ви харесва видеото, моля да се абонирате и да натиснете лайк бутона. Благодаря! Днес ще ви отведем на едно наистина специално пътешествие. Ще отидем в земя на крайностите, от абсолютно ледени зими до жарки пустини, от наследството на велики ханове до пулса на модерния град. Потапяме се в света на Монголия. Искам да започнем с едно единствено число. 1,99. Не, това не е цена или някаква статистика. Това е броят на хората, които живеят на 1 квадратен километър в Монголия. Представете си го. Това е една от най-рядко населените държави в света. Земя, в която пространството и тишината просто доминират всичко. За да си представим тази огромна празнота още по-добре, нека направим едно бързо сравнение. Вижте, Монголия е над 6 пъти по-голяма от Обединеното кралство, обаче населението й е цели 21 пъти по-малко. Какво означава това? Ами означава огромни, безкрайни, открити пространства, където природата все още е абсолютният господар. Добре, за да разберем какво прави тази нация толкова уникална, ще я разгледаме през 5 ключови теми. Ще започнем от суровата природа, ще минем през великата история и ще стигнем чак до сърцето на номадския живот и съвременните реалности. И така, нека започнем от самата основа – земята. Защото вижте, в Монголия природата не е просто някакъв фон. Тя е главното действащо лице. Това е земя на екстремна география и климат, които буквално са оформили характера и съдбата на нейния народ. Само се замислете за тези крайности. Столицата, Улан Батор, е най-студената в целия свят. На юг пък се простира необятната и сурова пустиня Гоби. Цялата страна е разположена на средна надморска височина от над 1500 метра. А зимите, те са брутални. Продължават до 8 месеца, а температурите редовно падат под минус 40 градуса. Наистина екстремно. Но Монголия не е само природа. О, не! Нейната история е също толкова величествена и екстремна. И в центъра на тази история, разбира се, стои една колосална фигура, чиято сянка се усеща и до днес. Говорим, разбира се, за Чингис хан и неговата монголска империя. Представете си, през 13 век той обединява номадските племена и създава най-голямата свързана сухопътна империя, която светът някога е виждал. Простирала се от Азия чак до Европа. Точно това наследство е в основата на националната гордост на Монголия. И днес това наследство не е просто нещо, за което четем в учебниците. Не, то е излято в стомана. Близо до столицата се издига една гигантска 40-метрова статуя на Чингис хан на кон. Тя сякаш бди над безкрайната степ. Това е един невероятно мощен символ за дълбоката връзка на този велик хан с съвременната монголска идентичност. Добре, от великите ханове от миналото, нека се пренесем към пулсиращото сърце на Монголия днес, нейните хора и тази тяхна дълбока, почти мистична връзка с номадския начин на живот. Невероятно е, но дори и днес около 30% от населението на Монголия продължава да води номадски или полуномадски начин на живот. Те се движат със стадата си през огромните степи, живеят в традиционни преносими домове, наречени юрти. Това е начин на живот, който е останал почти непроменен от векове насам. Тази издръжливост и тези умения се празнуват всяка година на големия фестивал Нангадам. В центъра му са традиционните трите мъжки игри. Това са борба, за да се измери силата, стрелба с лък за точност и изтощителни конни надбягвания за издръжливост. Все умения, които са били жизнено важни за оцеляването в степета. И в основата на цялата тази култура стои дълбоко вкорененото гостоприемство. Ако някога посетите монголска юрта, е почти сигурно, че ще ви посрещнат с купа айрак, ферментирало кобелешко мляко. Това е много повече от напитка. Това е символ на отворения дом, на щедростта, които са фундаментални за номадския дух. Освен номадството, културният пейзаж на Монголия е невероятно богат и изпълнен с изненади. Изненади, които свързват древното минало с съвремието по наистина неочаквани начини. Духовният живот на Монголия, например, е преминал през драматични промени. След десетилетия на репресии по време на комунизма, след 1990 година се наблюдава мощно възраждане. И то не само на тибетския будизъм, но и на древните шамански практики. Днес те често съществуват съвместно. Друг уникален аспект е тяхната писменост.
Традиционният монголски скрипт е красив, сложен и е един от малкото в света, които се пишат вертикално, отгоре надолу. Това е едно такова визуално напомняне за уникалния културен път на страната. Но, знаете ли, може би най-изненадващата връзка с древното минало се крие на най-неочакваното място. Готови ли сте за това? Отговорът се крие в джобовете им. Точно така. Върху монголските монети, тугриците, са изобразени динозаври. И защо? Ами защото пустинята Гоби е световна съкровищница на динозавърски фосили. Това е един просто фантастичен начин модерната нация да отдаде почит на своите най-древни обитатели. И накрая, нека погледнем към съвременна Монголия. Това е нация, която се бори с парадоксите на 21 век, докато отчаяно се опитва да запази своята уникална идентичност. Основният икономически парадокс на Монголия е следният. Тя е огромна държава без излаз на море, буквално притисната между Русия и Китай, което много затруднява търговията. Но в същото време земята й е невероятно богата на минерали като мед, въглища и злато. Именно те движат икономиката й. Този контраст се отразява и в демографията. Въпреки че страната е огромна и празна, над половината от цялото население живее в столицата, в Улан Батор. Това създава един огромен разрив между забързания градски живот и традиционния спокоен живот в степта. И този бърз растеж, разбира се, си има своите проблеми. Например, много кръстовища в столицата все още нямат светофари. Можете ли да си представите? Това превръща трафика в истински хаос. Това е малък, но много показателен пример за предизвикателствата, които идват с бързото развитие. И така, каква е картината на Монголия, която се очертава? Ами, това е земя на екстремни контрасти, изкована от сурова природа и колосално историческо наследство. Място, където древните номадски традиции се срещат, а понякога и се сблъскват с реалностите на бързата урбанизация. И това ни остава с един последен въпрос за размисъл. Как една нация успява да балансира между запазването на своето хилядолетно номадско сърце и справянето с икономическите и социални предизвикателства на съвременния свят? Бъдещето на Монголия ще бъде написано точно в този баланс. Ако ви харесва това видео, може да оставите по един лайк и да се абонирате за канала Супер интересно. Благодаря!